мафи. Аз ще слагам нов. Коя кола е чифа? Това е от... Ти не мога да... Как ще... Какво значи да разбереш коя кола е чифа? Ти за всеко нещо ще чуеш различно мнение. Те две деца не заедно еднакво две момчета. Едното стане по-бойно, като е ученик. Аз имах прием. А така е? А новия пак ли ще е на Шкода купили на някоя друга марка? Шкода Куп, естествено. БМВ, примерно. Да, бе. Да, Опел. Да, Тук има един Опел, на него пише Шкода Куп. Да. Аз мисля, че трябва да го конфискуваме за общото благо. Нали? Това е Опел. Да. Ще направим един списък, да го ползваме на ротационен принцип. А снимките обаче от камерите да пристигат само на адреса на Юлия, ако може. Ние няма да му вземем собствеността, само право за ползване ще дава. То нощ ми свърши супер работа. Не, гледай колко е такова. Кога? Ако ми залепиш и на мене, благодаря. Я виж там какво ще правим за събота. Еми за събота не е то. В неделя нали се ходи на Пловдив, ама смятам събота да идеме, да ги фърлиме нещата, да си ходим. Мен ми се искаше да дойда и аз, може би ще съм на работа в събота. Няма проблем. Затова ми е на мене. Ако такова най-малкото ще се видим, каквото трябваше да дадеш, ще го занесем. Моти кацаме с Василчо на главата. Ние трябва да купим марката си и нещо друго, не знам какво друго. Обичайното, плодове, нещо сладко. Са те нали ми... Добър ден. Добър ден, господин Петя, здравейте! Малко ми е неудобно да ти кажа, ама ще ти кажа. Ти ще кажеш.